Здрасти. На следващия ден за вас е няколко секунди и минути. Слагаме другата леса. Ето я къде е. Полека в лека. Бавно, но слабо. Чувстваме си местенство. Какви са нещата? Долу-горе са добре нещата. Долу-горе. И винаги слагайте очила, като режете се пошлайте. Ти се стараеш да си ужасен пример, а? Все пак се учи от най-добрите. Най-добрите ужасни примери. Дядо Леми Килмистър. Еба ти кривото изделие. Здравейте! Така са мажи кит. На дебело, да има. Много зле. Лешояден леш. Дами и господа, намираме се в ретро гараж, където полагаме неимоверни усилия, за да възродим този автомобил, който мисля, че е даже и малко насран от нещо. На гости, бе! Добре, не е насран. Както виждате, но не знаете, преди 4 години бях монтирал задни вежди от Golf 2. И след дълга пауза монтираме и предни вежди от Golf 2. Всъщност всички вежди са от предни калници. Всъщност в тази кола има 3 голфа, което му харесва. Да, ние рушим голфове, за да строим москвичи. Просто така се налага. Тук колата е на шприц, както виждате, нанесен с уникален пистолет. Това е фабрично, тук също имаме от това фабрично красиво напръскване с невероятен шприц кит. Тук също имаме много добро напръскване с шприц кит, който ще бъде почистен. Задният капак вътре също е на шприц. Тук всичко работи. Колата изглежда по невероятен начин, може да я видите сега. Най-якия начин на света. Но след около, надявам се, 2 седмици, колата трябва да бъде готова и да я изкараме от гаража. За да караме аудито и да продължим проекта с аудито. Тая кола, всеки, който е фен на марката, може да я види на годишния събор, традиционен 12-13 вече, не знам кой, даже май повече, на ретро клуб Москвич в България, в местността Люлеците, Габрово. Там ще има и други топалки. Нашия москвич просто ще изглежда добре, но няма да е топалка. За сега
Няма да му засилваме моторчето. Моторчето е стоковото. Цели 68 коня! Може да повярвате. И 112 Нм. Драги ми смехурко, бъркаме китче, защото ще и посваме. Това е зелен, лек, влакнест кит полиестерен, който се използва за направата на спойлери, по принцип. Пластмаси и разни такива. И издържа на вибрации човек. Така. Много се надявам. Преди малко изключихме камерата, защото дойде един навлек. Много мразим навлеци. Дефросак ли е? Това такова ли е? Не знам какво. Отивам да бъркам. Търкам като амсалак. По принцип най-лесният начин е за почистването на шпатулите за китосването. Най-лесният вариант е с корисилин. Но все пак грубото може да го махнем. Никога не търкайте с работните части една в друга, а търкайте с страничните, защото си прецаквате. Иначе невероятните шпатули, човек! Айди, бахме го да. Нищо няма. Долу горе е право. Да, ето, видя ли как стана тук? Снима ли? Да. Това е, драги ми, смехурко. Ето, утре ще е перфектно това за шкуридба. Има сидба. И аз после е така с... Трябва да взема си наточа едната шпатулка. После е така си го заглаждам първо. Чик, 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 чик. Ето така. Чисто. И после се шкуркам, защото по-лесничко. Това обаче много хубаво стана. Тук, където му беше ударил комшията, доста добре се изпъна. И сега като му сложи и китчето и ще стане много хубаво. Тая ръжда утре да дойдеш да изчистиш и тук. Чули? Ясен ли си? Обаче пък е чук. По-учебен ли? Тук има ръжда, която трябва да изчистиш. Защото иначе Господ ми е свидетел. Напредването с напредъка понякога не води до напредничеви резултати. Ето космичинга до някъде. Тук нямаме престилка, маска, фарове, мигачи. Даже и калник цял нямаме. Ето, готов е за шприц. Тук е шприцнат, както вече ви казах. За сега това е. Очаквайте ново включване. Когато майстора ви е бил пиян, тук имаше около един пръскит по този калник. Сега ще се мъча да го изправям. Но колко ще го изправим, не знам. Продължаваме с труда и работната заплата. Бавничко става, за съжаление, ама то хубавата бързата работа, срам за майстора. Затова ние ги правим бавни нещата. Покрива е идеалка. Чук. Не го гледайте, че е на петна. Трябва да се минава водно. Тук всичко е готово за шприц. Фъш. Направя шприцовам цялата, защото не я занимавам с глупости и ще търкам цялата водна. Защото нещо тук, кривичко, там кривичко. То оригинално някакви китове имаше изобщо. Да, и така. Ево сега, това тук беше ръждичка. Аз съм го занулил. Малко китче отгоре, тук обаче си личи пак, нещо не е добре. И такива работи, дребни, досадни, но няма как.
Супер много ме изнерви този калник и накрая махнах всичкия кит с глушлайфа и сега слагам влакнен скит тук и ще видим как ще го правим нататък. Той е бахти красотата, гледай, шедьовър, уникално. И баси кура. Да, кажете. Не се виждат, защото... Сега да се стоя тук, където не ма вали дъждец. И какво? Какво да знам? Сега какво? И сега ще шткурткем. Как се казва? Шткуртка. Значи трябва да шткурткем. Тук е едно път. 360 градуса в секунда. Штърка ми, баци. Тук е да може, трябва да има нулево съпротивление при движение с 100 км в час, за да намалим разхода на гориво, да гори около 5 литра на 10 км, а не 50. Така е, приятели. Търкаме водничко. После ще чакаме 2 дена да изсъхне. Даже не се иска сега да я измия, ама той има вятър много гаден и всичкото става в мизери. Да я оставя вятъра да я изсуши, че тогава да я прибирам в гаража и утре да изкарам на слънце. Ако има слънце изобщо. Бах в тъпото време. И като поизсъхне за 1-2 дена, после вече идва ред на боята, човек. Значи е важно боята да се пръска на няколко ръце, не наведнъж, за да не се стича. Покажи на хората с кой пистолет пръскат първия шприц, който още не мога да изтъркаме, защото е супер графа. И вашия коментар? Нашият коментар е, викам, поне за шприц ще става, за някакви гъсти гадни бои ще стане, нищо не стана. Стана едни нерви, един ужас, едни хапчета, едни неща. И сега сме по-добре. По-добре сме сега! Да. С нервите ли? Не, с нервите не сме по-добре. По принцип. Спорно е. Спорно, да. И по принцип дали сме добре. Болима гърба. Малко. Болима глезена, болима коляното, болима лакета. И други работи. Престилката и двата предни калника преди 2 години ги носих тук в Пловдив на една фирма, която да се построи разни неща. И като им ги оставих, им казах, внимавайте да не ги изкривите. И то ми вика, да не правим за първи път калници, бе. Отивам да ги взема, калника формата му да речем някоя така, беше шпавка от капака един. Мисля, че десна. Не, левия, то, не знам, левия беше, левия. Беше пратко тук капака и аз като го видях, престилката е двата предни калника. И като видях за какво става, просто му призлях. И вечерта за първи път в живота си сънувах кошмари. Не се базикам съвсем сериозно. Много ми стана гадно. Направо ми се скапа настроението, всичко ми се скапа, викаме пахти, нека дърните копелета, така да ми обсерват колата. И търся си купе. Някакво купе, от някаква кола, без значение. Да им го дам да го песъкостроят и да им го оставя. По-изнило, ако може по-добре.